фотографира с мен на бегом. Да. Някой ще открадне. Късай. Ари, късай, мами. Късай, де! Смело! Дърпай, бе! Ласка! Мале. Какво е това, бе, мами? Какво е това, бе? Какво е това? Ти какво имаш такова? Малко дето са падна от яйце. Това какво е? Хеликоптер? Хеликоптер, да. Мале, ще е голям. Трябва да видим какво вътре има. Хеликоптера? Много трябва да е. Хеликоптера ще да. Гледай го, аз пък ми покажи, че съм виждал от другата страна, бе. Аз мисля, че само рисунката. Мале. Дай да го отворим бързо. Дай да го отворим бързо. Бързо. Не го къде, мами? То не знам къде се отваря тази работа. Че са големи хеликоптери. Чакай да ни го късаме, чакай, че той късай. е картончето за какво, нали ще го прибира вътре. Мамо, О, мами, дигима. къде да те джигна? Ти още си сложиш в чантата ли, бе? Да. Аз забравих, че съм те сложила в чантата, бе, мами. Не знам, че си забравя. Айде сега да видим. Давай сега. Това път ще го отворим този хеликоптер. Истина. Мали, той ще лети наистина този хеликоптер. Това хеликоптер и машина е голяма. Аз не съм узумал някакъв. Този хеликоптер е голям. Помагайте, помагайте. Големи Не, хеликоптери. то това е май само на дръжка. Да. Ние не можем да се оправим с тази там. Тя иска 8 часа зареждане. Чепача. Много хубава играчки. Мале, те са хубава играчки тия. Аз много Въобще не маха ли са тази дръжка? Не, обаче се беше закачила на това си. много хубава. Много хубава хеликоптер. Мале. Той е истински. Той твърчи. Нина леко, че гаранцията ми 24 месеца, ама в смисъл не е от удари. Чакай сега. Този хеликоптер е голям. Мале. Аз имам и още един подарък. Два подаръка. Научвам да ги правим. Да. Много хубави хеликоптери са тия. С 6 петки, човек. Това ще е мощен. Обаче това... Хубавото е, че неговата батерия Не го си хвърляй това. зареждаща. Аз това гледах, да не е да се купуват батерии. Неговата си с зарядно си ги дават с зарядно за батерията. Да, Както те. на аудиото. Да. Как Само за дистанционното и направо взимали 10. къде стои там? Там къде може да такова? Леко, много. Ма то това вън трябва да фърчи. Ами тук ще го пробваме в стаята първо, ама... Мами, гледай. Ама Айде, това ходи на го тази 100 метра снимка обхват с него. има. Дръж. 100 метра обхват Е има. така го дръж. Виж. Смятай, приземяваш Е на така. пламен на къщата и да си го връщаш. Хеликоптер е хубав. Много хубав. Гледай, Само голям. А? много да Ще внимаваш. фърчи ли? Върчи бе. Мъча е голям. Оле, супер, мами, много хубав. Тикни на чулата ще. Ти чак не можеш да се поместиш. Дай го тук на масата, дай го на масата, само да го Ама гледам. той трябва да се зареди сега, той Трябва, не може да. да работи. Трябва иначе така да Мале, много е готин. Мале, Виж много какво пише тук, виж какво пише тук. Лимитед. Много хубав хеликоптер. Нали? Иначе, да. Много хубав. Това е метал, аз мисля, че е пластмаса. Да, то си... Има за нощно каране и яко осветление. човек. Какво пише, бе, мами, много? Добре, дай да видим сега къде се зарежда това. Ама толкова е пише тук. Това, да ли го спреш? Спри го и дай червената точка на